Всеки иска да мирише като някой скъп парфюм, но не му се дават тези пари. Имам перфектното решение за вас. А именно парфен. Това са парфюми, които са буквално едно към едно, като оригиналните парфюми. И сега ще ви покажа трите, които съм си избрала. Единият е в 100 мл, другия 50 и третият е 20. Парфюмите, които съм си избрала, мисля, че бяха J'adore на Dior, Good Girl и другия беше на Скандал. Така че хайде да ги видим, нямам никакво търпение. Първо ще започна с малкият, най-малкия, който е. Той е в номер 526 и този мисля, че беше на J'adore. Ето го, ето така изглежда. И между другото това е толкова практично, супер удобно и мирише много хубаво. Направо топа. А сега отварям втория. Той е под номер 925. И като цяло тези парфюми са много добра алтернатива, ако не ви се дават тези пари, защото наистина един примерно такъв парфюм си е доста скъпа. Тези излизат много по-евтино. Чакайте, сега ще видим този. Този е на Скандал. Аз между другото на Скандал исках да си го взема от много време и това буквално мирише едно към едно. Даже ми се сега да се напръскам с него. Уникален. Третият най-голям е ето този, който е на Good Girl, на обувката, или както му казвате, топчето. Хайде да го отворим заедно. Той е под 100 мл. Ето така изглежда. Много ми се смесиха ароматите вече, но е много хубав също. Просто аз тези три парфюма си ги избрах, тъй като съм ги... Чете, че много се напръсках. Тези три аромата съм си ги избрала, тъй като съм душила оригиналните по принцип и исках да сравня дали наистина са едно към едно. И наистина, без да преувеличавам, това е толкова добър дюб, че просто е 10/10. И за тези смешни пари буквално си купувам супер големите и хубави парфюми, които сега ще тествам, тъй като за първи път се пръскам. Сега ще тестваме дали са хубаво така издържливи, но са много силни и много ми харесва за сега. Знам, че сигурно ще искате да си поръчате, така че може да си вземете с моя промокод NELSKI10, където тук ще го изпиша. И може да си вземете всякакъв парфюм. Аз лично за моя вкус, ето този най-ми харесва на Скандал. Той беше под номер 925. Лично на мен този ми най-харесва и ви го препоръчвам, ако ще си взимате. 10/10.